Здравей, Китодар. Здравей. Кажи ми, кой е Китодар Тодоров всъщност? Опитай се да го опишеш. По-скоро мога да кажа какъв бих искал да бъда. Окей. Само малко по-високо, ако може. Добре. По-високо като... Да, това винаги ми е трудност. Аз говоря тихо по принцип, но хубаво. Най-вече бих искал да е нормален човек, без претенции за каквото и да било, с нормален доход, по възможност. Да не е злоблив, да има много приятели, да има здраво семейство, като под семейство не само жена и деца, ами изобщо целият род. За мен това е важно. И добър християнин, най-вече. Това е най-важното нещо за мен. Това бих искал да бъде. За момента все още е далече, но все пак това е посоката. Окей. А каква е историята на твоето име? Имаш доста интересно име. Тя е простичка. Това е направено от три имена, от Кирил, Тодоров, Арнолдов. Първите сречки. Яко. Ки, Тод, Ар. И доста креативно. Как протича един твой нормален ден и от какво се вдъхновяваш? Говорим за работен ден. За работен ден или по принцип? Работен ден. Сега от 50 дни се занимавам само с дъщеря ми и помагам вкъщи, защото сме си самички с жена ми и с две деца и е малко кофти да остава жена ми самичка. И сега нямам работа, така че добре се съвпадна това нещо в този период. А иначе работен ден ни зависи. Хубавото в нашата професия, че при всичките огромни минуси, голямият плюс е, че всеки работен ден е различен по някакъв начин. Може да се... Вече почвам да улавям, че са всъщност еднакви дните, но като цяло се срещаш с различни хора, може да имаш все пак за различни история правиш, така че има някакви разлики, макар че иначе горе-долу един снимачен ден си е един снимачен ден, нищо особено. Какво ти дава киното? Удоволствие. Много обичам киното. За съжаление, много рядко се участвам в киното, защото много рядко се правят филми. Така че по-скоро в телевизията участвам, която е така много малкото сестриче на киното. Какво намираш в нея, в участията си? Удоволствие. Около това се върти. Всичко е удоволствие. Да. Според мен изобщо професията ти трябва да носи удоволствие, иначе няма смисъл. Имаш ли любим твой скетч, който си изиграл и в който да се е случило нещо екстремно по време на снимането? Екстремно, не. Не се сещам някъде да имало нещо екстремно. Любим мой скетч. Аз ги позабравям вече. Но да кажем, че един от любимите ми е за Хензел и Гретел приказка. Така? Защото там съм вкарал неща, които лично ме вълнуват. По принцип това се опитвам да правя в повечето скетчове. Някъде се получава, другаде не. Но там така изцяло съм си сложил неща, които силно ме вълнуват. Както и в приказката за... Кой беше? Златната ябълка лично аз съм гледал, която... И там има така неща, които ме дразнят по принцип, но... За малката киберите продавачка. За малката. Окей. Там също има теми, които ме вълнуват доста. Съпричастността е важно нещо, там това е основата.
изобщо на приказката, както е в оригинал, така, такива скетчи. До каква степен скетчовете и ролите, които играеш във всеки скетч и във всеки филм, смяташ, че отразяват действителността в България и ежедневието на българин? Аз се надявам да е във всички, защото в крайна сметка повечето неща, повечето текстове минават все пак през мен. А пък за мен е важно, ако един творец да показва неговите впечатления. Така че аз показвам своите си впечатления от видяното или чутото в България и по света. Като принципно предпочитам човешките теми, а не злободневни. Те по-малко ме вълнуват. Да не кажа, че почти не ме вълнуват. Така че мен ме вълнуват по-скоро такива теми около моралните ценности, около позабравени качества на хората, около човечността. Това много силно ме вълнува. Какво би искал някой да те пита, което до сега никога не те е попитал? Няма ли такъв въпрос? Не знам. Не мога да се сетя сега. Окей. Можеш ли да изиграеш нещо кратко в рамките на 30 секунди до 1 минута? Може да е твое, може да е нещо, което си гледал. В момента ли? Да. Не. Аз не мога така. Все пак обичам да се подготвям преди да правя нещо. До каква степен спонтанността има роля в твоите скетчове и в подготовката ти за всяка една роля? Принципно има два варианта. Единият вариант е силно добре подготвен текст, върху който мога да се импровизирам и тогава всичко е всъщност по-добре. Но, да кажем, в бързината в последно време, за съжаление, все по-малко подготвям текстовете си. Всъщност разчитам по-скоро на импровизация. Така че спонтанността последните 2-3 години е основният начин за правене на скетчове. Доста млади хора ще те гледат в този клип. Какво би искал да им кажеш? Според мен е много важно да се мисли. Човек трябва да мисли на всяка цена, да си задава въпросите защо. Въпросът защо е много важен. Защо това е така, защо това е така. Защото как и какво трябва да дойде по-нататък. Според мен е важно да се обърне внимание на православието, защото това е една изключителна религия, която дава много приятни и точни модели на, дори да кажем, че ако дори за невярващ човек, дава много приятни модели на взаимоотношения между хората, които са важни и които не бива да се изгубят, защото ако те се изгубят, ще има проблем. Сигурен съм в това. А пък по този начин, според мен, човек може да живее по-добре със сигурност. Поне да се чувства по-добре. Как в такъв случай можем да включим ролята на науката, която... Според мен науката много скоро ще стигне до Бог. Тя непрекъснато търси Бога някакси. Дори чрез отричането си, в крайна сметка тя ще се доближи до Бога. В крайна сметка. Сигурен съм това. И според мен вече има наченки на това. Все повече учени смятат, че има Бог. Така че науката е тръгнала от търсене на Бога и ще свърши в намирането му. Който е по-трудният начин. Хората обичат по-трудния начин изобщо. Той е по-западен начин. Запада обича всичко да формулира и затова е
целият този проблем. Докато изток е по-мъдър и той просто знае. Което е предимство на изток. Аз предпочитам изтока пред запада по принцип. Знам, че си живял известно време в Нигерия като по-малък. Какви уроци си научил там? Уроци чак не знам. Единственото като усещане, което там придобих, е усещането, че смъртта си е около нас непрестанно. Защото там смъртта наистина около тебе е много видимо. Тук има това усещане, че тя е далече, че винаги има лекар или така нататък, който може да предотврати смъртта, докато там тя е много видима. Да кажем това като усещане и едно чудесно 3-годишно спокойствие и приятно изживяване. Това бяха моите неща в Нигерия и в крайна сметка там пропуших и пропих и други неща. И след това осъзнах, че пък няма смисъл от тези неща, така че и това научих. Че пороците са нещо, което са привлекателно и в крайна сметка вредно и безсмислено. Това научих от Нигерия, да кажа. Какво би искал да кажеш, по-скоро да пожелаеш на хората, които те гледат? Като цяло, не само за това интервю, и като цяло. Като цяло, аз вече казах две от нещата, които са за мен най-важни. Така? Мога да добавя просто да са спокойни, защото всичко е наред в крайна сметка. Нищо не е в нашите ръце. Това е много важно да го разберем веднъж за винаги, че в крайна сметка ние трябва да се стараем, но целите, които имаме, желанията, които имаме, в крайна сметка не зависят 100% от нас. Да не кажа, че не зависят и 20% от нас. Да? И от тази гледна точка хубаво е човек да е постоянен в желанията си, да е постоянен в целите си, обаче не на всяка цена. Защото това на всяка цена е предпоставка и за агресия, и за други ненужни неща. Така че спокойно по някакъв начин всичко е наред. Хвърляш ме в доста размисъл по тази тема. Ами да, така е. Защото човек може да се спука от работа 70 години и да не постигне целите си и тогава целият живот ще му бъде нещастен. Докато ако човек не иска чак толкова много и е доволен на това, което има, в крайна сметка ще си щастлив цял живот. В Нигерия едно от нещата, което също прави впечатление е, че дори хората, които са в мизерия, са достойни хора от една страна, което е много важно, и от втора страна щастливи хора. Те могат да се веселят и в мизерията си, могат да бъдат достойни в мизерията си. А ние упрекваме мизерията си за това, че не сме достойни и че не сме щастливи. А в крайна сметка от нас зависи дали ще сме достойни или щастливи. Защото нито от държавата, нито от другите хора, нито от лошото състояние на града, в който живеем или на каквото и да било. Ако ние се постараем на нас да ни е приятно и на хората около нас да им е приятно, ама ние да се постараем на тях да ни е приятно, а не да очакваме, че всички трябва да правят така, че на нас да ни е приятно, тогава нека полека ще се получи едно общество на щастливи хора. А ти чувстваш ли се щастлив? Ами да. Аз съм щастлив, защото си имам сега малко детенце, имам си семейство, на което държа, имам си приятели, които смятам, че са ми добри приятели, ми държа на тях. Имам много неща, които трябва да коригирам в себе си и това е чудесно, защото това желание за промяна на някаква към добро е позитивно нещо, така или иначе. И това също трябва да те кара щастлив, а не че в момента
не съм, примерно, нямам някакво качество, което бих искал да имам и това да ме дразни и аз ще си остана в него. Например, когато някой каже никога няма да се оправим, това е страшна грешка за мен. Това е прекършва възможността да се оправи този човек. Защото ако ние назовем, че никога няма да се оправим, то така ще бъде. Но ако ние трябва да сме оптимисти на всяка цена, ще се оправи. Дори ако периода на оправяне е 200 години, а ние сме в началото на този период, ние пак трябва да сме щастливи, че сме част от нещо, което ще бъде хубаво. Така трябва да гледаме. Само позитивно. В крайна сметка има хора, които са във война в момента и страдат по незнаен за наш начин, защото ние не сме в тяхното състояние. И най-вероятно пак са по-щастливи от нас, което е много тъжно за нас. Това говори лошо за нас, в крайна сметка. Аз спомням, че сърбите се веселяха по време на войната, в крайна сметка. Въпреки, че даваха жертви и че страдаха. Такива трябва да бъдем и ние, според мен. И тогава личният пример на всеки, който иска да направи нещо готино. Ето аз вчера видях една жена, която разкопаваше някакво вътрешно пространство между блокове, за да съди цветя. Това трябва да правим. Ние трябва да даваме пример на хората с личен пример трябва да даваме. Всеки, който каквото иска да направи, но трябва нещо да се прави, а не да се бездейства и да се обвинява, че другите не правят нищо, а всъщност ти не правиш нещо. Така излиза. Аз съм по-скоро, за съжаление, във втората част от тези хора, които не правят нищо, но много ми се ще да правя нещо и един ден ще започна и аз да давам личен пример. Надявам се. Това е едно от нещата, които искам да променя в себе си. За момента само говоря. Но все пак това е въпреки вдъхновяващо, да. Все пак това е стъпка. Определено е стъпка. Пожелавам ти да дадеш личен пример. Дай Боже. Много ти благодаря за това интервю, цел за този откровен разговор. Ще се радвам отново да се видим на един следващ етап, на който да говорим отново за това, което се случва покрай теб. Много хора, които са настроени да променят нещата около себе си. Благодаря ти много. И аз благодаря.